банера. И тук най-отгоре има izon.bg/4/индекс. Това е референтния код. И когато някой посети моя вебсайт, който искам да маркетирам, в Google Analytics аз имам нова визия, в базата данни, която е с регистрираните профили на феновете, купувачите, ти, които имат кошница в магазина, аз имам код 4. Когато той си поръча, аз имам код 4. Това е. Това позволява интернет технологията. Така че сега, ако кликна, примерно, някъде другаде, много се сета къде да кликне. Така по памет, където медиите работят в момента, да кликна в Аз жената. Представете ли си ни хубави ноутбуци, Sony Vaio, страхотни, красиви, магента цвят, розов цвят, страхотни неща. Така, .com. Мисля, че там в момента тече. Те са много канали, няколко кампании правим на всичко на Иисус, но мисля, че ще успеем. Тук, както виждате, червеният цвят на този розов фон няма много да подхожда, но сега не знам дали ще имам такъв квадратен банер. Те са на ротационен принцип, защото в началото може да са на 100% видимост, после ги пускам на 50%, после на 30%, защото я мръзвам. Ето банер. При втори клик влизам, ето по големи банер. Кликам тук и какво имам горе? 11. izon.bg 11. Знам, че този посетител на вебсайта ми е дошъл от izon.bg. Много простичко изглежда. Не знаете колко хора не знаят как да го направят и да го вържат логически. Това този, който разработва кампанията, разработва банерите и разработва сайта с автоматичното записване на базите данни, трябва да го знае. Ако някъде нещо аутсорсът да правите, искайте си го. Така, сега отиваме да починем малко. Заповядайте